И така, добре дошли на нашата среща на тема въпроси и отговори за Aquasource с мен доктор Петър Найденов. Целта на тази среща е да се събуди интереса на широката общественост към това, с което ние се занимаваме и да се види перспективата в него, както по отношение на здравето, така и по отношение на възможностите за допълнителни доходи за някои хора. Аз съм помолил предварително моите колеги от Aquasource да ми зададат някои въпроси. Например, един въпрос, че някой бил казал, че не трябва да се прекалява с суперхраните, за да не доведат до някои нежелани здравословни състояния. И какво да се отговори на подобен тип възражение. Според мен не трябва да се прекалява с пиенето и с цигарите и по възможност въобще не трябва да се използват. А суперхраните, с тях може да се прекали, ако взимате, например, по една цяла опаковка всеки ден в продължение на дълго време. Целта на суперхраните е да се даде на организма точно това, което му липсва в обикновената храна. Наскоро превеждах една статия от доктор Меркола. Той е един от най-известните така холистично ориентирани лекари в световен мащаб. И той дава там множество изследвания, основно в Съединените щати, защото те там все пак са, нали, имат и хора, които с това да се занимават с изследвания. И се казва, че в 80% от хората има недостиг на основни хранителни вещества. А пък да не говорим за такива неща, като микроелементи и като минерали. Тук се говори за витамин D, за витамин А, за витамин Е и за какво ли още не. Нали, такива. Причината е, че храната в момента е много далече от това, което е била дори само преди 40-50 години. И разберете, човек не може да се адаптира. Адаптира се с цената на болести. Адаптира се с цената на снижаване на качеството на живот, снижаване на постиженията в живота и в крайна сметка всичкото това нещо води до невъзможност човек да си изживее живота по един добър начин. Затова всеки човек, който попадне на суперхраните, трябва само да се радва, че е извадил голям късмет. Парите, които ще даде за тях, му се връщат с лихвата многократно под формата на по-добро здраве, по-висока производителност, по-добри творчески способности, неща, които дори някои от тях изобщо не се измерват с пари, да не говоря за спокойствието, когато децата са ти здрави. Така. Тук има най-различни въпроси от сорта какво можем да препоръчаме на млада жена, на която хормоните на щитовидната жлеза са в норма с изключение на ТАТ и така нататък. Такива въпроси няма да отговаряме днес, защото това са специфични неща. Но аз използвам този въпрос, за да ви напомня и да кажа на всички наши бъдещи, нали, сътрудници, такива съмишленици, приятели, хора, които ще бъдат в нашата общност, че изобщо не е необходимо да бъдете лекари или да имате медицинско образование, защото между нас има достатъчно много лекари. Аз самия също съм лекар и то с доста голям стаж и освен това знам езици и умея да боравя с информация много добре и мога да бъда полезен в такива случаи. И постепенно, полека-лека с времето, за 1, 2, 3 години максимум, човек става изключително полезен член на обществото и започва да помага на много хора и хората сами започват да го търсят. Аз го виждам това как се случи с моята жена, с нашите директорки от Кюстендил напоследък. Нали, въпреки, че все пак в по-малките градове има известно недоверие и такива, които не са много модерни, така да го кажа. Но в крайна сметка от хубавото никой не бяга. И ще видите как дори ето в случая аз на тази жена няма да й отговоря пред всички, за да не губиме времето на всички. Но при нужда всякакви такива въпроси те стигат до директорите, които са много компетентни и ако те не могат да се оправят, те ми се обаждат на мен, аз им обяснявам и така хем
те стават по-компетентни, хем се свършва работа на човек. Тоест, когато човек е член на една такава голяма мрежа, има много косвени ползи от това нещо, защото получаваш една среда, в която си общуваш с положителни хора. Така. И тук има най-различни такива, как да повлияем на задна хрема и градински сополи. Затова имаме цяла една лекция, казва се Зима без антибиотици, можете да погледнете там. Как да помогнем с профилактика при хипертония и срещно-съдови заболявания. Това го много хубав въпрос от Злати, от Кюстендил. Тя е една от нашите така сравнително нови директори. Тя има и медицинско образование. Въобще много е интелигентна, много е готина. Този въпрос отваря една тема, свързана с социално значимите заболявания, които са един голям бич на съвремието. Като това са раковите заболявания, това са сърдечно-съдовите заболявания, това са проблемите с имунната система, които водят до това, че много хора умират от инфекции, особено по-възрастните хора. И тук първо искам да кажа, че на нас, поради някаква такава причина, чисто корпоративна, свързана с така наречената фармафия, нали, голямата фармацевтика, те имат лобисти, които водят до промяна на законите, все повече стягане и стягане. И не ни се позволява да твърдим неща, че може да лекуваме каквото и да било. Но със сигурност ние имаме такива продукти, които много добре се отразяват както върху имунната система, така и върху сърдечно-съдовата система и подобряват така възможностите на организма да живее дълго, без да се занимава без да приемат лекарства хората и така. Давам ви пример с мене. Аз съм на 65 години до момента да чукна на дърво. От много дълго време насам не съм приемал никакви антибиотици, освен в някакви супер екстрени ситуации, примерно капки с антибиотици, след като ми правиха операция на окото. И причината да не ги долюбваме, че те много лошо се отразяват на микробиома и оттам на имунната система, и оттам и на храносмилателната, и оттам и под формата на автоимунни и други. За това нещо имаме много материали. Тоест, бъдете спокойни, в Aquasource има продукти, които са с много голяма грижа за здравето на всеки един човек. Така. И тук има пак как да се прочистят кръвоносните съдове от шлаки, т.е. темата за детоксификацията, за изчистването на организма и други такива. И тук разни такива конкретни неща. Сега бих искал да ви кажа как аз виждам Aquasource. Още от самото начало, но с течение на времето все повече и повече. Аз го виждам като една общност от съмишленици, от хора, които гледат в една посока. Това са хора, които искат да помагат на другите да си подобряват здравето, искат тяхното здраве да е по-добро, искат здравето на семейството им да е по-добро, особено на децата им, от една страна. И това са, в тази връзка всеки един е добре дошъл в Aquasource. Няма значение дали иска да изкарва пари или просто да си купува продукти с намаление. Aquasource е така отворена общност. Всеки, който желае, може да си направи свой личен номер в Aquasource, да ползва продукти с намаление и единственото му задължение, това е веднъж в годината да си купи някакъв продукт. Ако иска, ако държи, нали, на това. Но според мен това е... Аз лично си купувам всеки месец продукти за себе си и то най-различни. Може би да ви кажа, нали, аз съм такъв един типичен пример на човек, който е минал през някои неща и вече съм на 65 години. И какво? Пия коласта. Защо? Защото коластата съдържа растежни фактори, които на стари години рязко падат. При мен са останали по-малко от 30% от това, което е било на младини. И ако искам да остарея и да се сдедичосам с отрицателна скорост,
Просто спирам коластрата и съм готов. Освен това, коластрата ми дава готови антитела против най-различни микроби, така че имунната система да ми е по-добра. И трябва да съм луд, за да не я пия. Нали? Аз за 1-2 лева на ден си пия коластра, което за мен е инвестиция в моето здраве. Аз съм на 65 години вече, моето дете е на 10 години най-малкото. Искам да го видя пораснало нормално. Ако може да го видя и нали, за до мен вече с деца и така нататък. За да бъде така, аз трябва да правя нещо. Не мога и така само да седа и да чукам на дърво. Пия водорасли. Защо? Защото или айде ям водорасли, е по-правилно да се каже. Нали? Те всъщност нашето са храни, ама поне са на капсули. Хората казват, това са някакви хапчета. Не са хапчета, просто ако искате, махайте капсулите, няма проблем. И си ги гонете там по устата с кътца на прах. Те са дозирани по този начин. Но иначе са си храни, супер храни. Ям водорасли, защото аз сега, след като се пенсионирах, вече гледам по-малко време на пациентите да отделям, а повече време да си пиша книгите. И забелязвам, че когато взимам водораслите, почват да ми идват идеи. Нали, те са такива, че много стимулират нервната система, мозъка на човека, другите фините му възприятия и неща. И затова аз, като една творческа личност, разчитам на тях и даже сега преди лекцията пак си взех 5 капсули. С цел да бъда на ниво. Какво още? Пия антиоксидант. Защо ми? Защото той ми е една защита на клетките. Откъде ще я взема тая защита? Нито в хляба я има, нито в млякото, нито в кашкавала, сиренето и яйцата. Тук там има по нещо. Малко. Но тук това е концентрирана форма на клетъчна защита, която основно, това, което аз целя с този антиоксидант е да се намали процеса на разрушаване на организма. И какво сега да не взимам антиоксидант, да си стискам парите, които за какво са ми. Аз утре като умра, нали, все едно дали имам или нямам пари. А така може да си продължа живота. И виждам как на всеки етап от човешкия живот има какво да даде Аквасорс. Отделно задължително си взимам остеофорте, защото и тук това е, казвайте го на всички, които имат изкуствени стави в тях. Ето долу има една жена на пазара, която продава и която само като й дадох каталога и почна да дава заден ход, нали, защото си мисли, че искам да й продам нещо, а тя е с изкуствено коляно и непрекъснато ми се оплаква, че я боли. Аз съм с изкуствена става на тазобедрената става едната и след като така се запознах с темата, си дадох сметка, че ако аз не взимам витамин D, ако не взимам остеофорте, ако не взимам колаген и такива неща, нали, защото винаги с възрастта малко започва да се намалява усвояването. И като взимам тия неща, аз си давам, права си една предпоставка тази става да ми служи дълги години, а не да кажем след 5 години да се наложи да я сменям, а тогава вече съвсем друго е като човек на 70. И нали, има в България цяла епидемия от това нещо. Друг е въпросът на какво се дължи, но тези всичките хора, те трябва да знаят, че те трябва задължително да приемат определени видове неща. И това са нещата, които ние ги имаме в Аквасорс. Пия също така омега-3 масни киселини, защото те са в основата на здравето на сърцето и здравето на мозък. Знаете, че най-големите убийци са инфарктите и инсултите, нали, като се махне рак. А пък там за рака е пък съвсем друга тема. Тоест, имаме такива, ето сега напоследък, например, много обичам този продукт, дето е за здравето на очите. Защото аз цял живот съм бил с нали, супер натоварени очи. Първо с очила съм от мъничък, защото ме удариха в окото. Сега съм без, защото ми направиха операция. Нали, махнаха ми лещите и съм с изкуствени лещи. Обаче, нали, от една страна виждам добре без очила, но от друга страна знам, че моите очи трябва да се подкрепят. И сега, особено както аз почти не се отделям от компютри, от телефони, от такива неща, защото непрекъснато или пациенти, или някои приятели, или пък от мрежата някой ме пита нещо. И те очи трябва да се поддържат с нещо. Да не говорим пък за други неща, като нали, мъжка полова система, женска полова система, храносмилателна система, имунна система, нервна система, бъбреци и така нататък. За всяко едно от тия неща ние имаме прекрасни продукти. Ето тук виждате ги отзад зад мен. Аз съм си ги подредил един куп.
И смятам, че всеки човек, който влезе в Aquasource, може само да спечели от това. Не може да загуби, защото нали, когато ние си даваме парите за Aquasource, в замяна получаваме здраве. И аз вече се опитвам да фалирам в продължение на почти 30 години. Се оказа, че колкото повече имам водорасли, толкова по-богат ставам. Не знам, има някаква такава магия в цялата тая работа, която не я знам даже каква е и не ме интересува, но важното е, че до сега, ето, значи, аз, брат ми, татко, жените ми, децата ми, абсолютно всичките ядеме продукти на Aquasource и то без да ги цедуркаме. И въпреки това никога не сме си казали, нали, ето край свършиха ни парите, няма повече да си купуваме Aquasource. Разберете, всичко в живота е енергия. Тази енергия, когато ти разполагаш с нея, тя ти дава възможност да твориш и да бъдеш полезен. И когато си полезен, тя се връща при тебе умножена под формата и на пари, под формата и на идеи и на какво ли още не. И другото, което е, аз много се промених като човек, откакто съм в Aquasource. Много неща научих, които преди не съм ги знал, както за живота, така и за човешката природа, така и за парите, така и за отношенията, така и за здравето. Нали, това, което беше за здравето, беше най-малкото, което ме очуди. Защото аз в Aquasource открих това, което ми липсваше, за да мога да бъда максимално полезен на хората. Но всичките другите неща, които са, нали, като една, може да се каже, една школа за живота, и също така приятелите, които открих, отношенията, които създадох, уважението, което получих, нали, парите, които спечелих, това нещо може само и единствено да бъде от полза. Аз просто нямам думи да изразя признателността си и благодарността си, че на времето не подминах тая възможност. Моята лична история започва така. Има една много хубава книга, казва се "Сбъднати мечти". Това е книга, в която лидерите на Aquasource изподелят какво точно са правили, за да успеят в бизнеса. И там аз споделям, нали, че когато се захванах с Aquasource, първия месец абсолютно нищо не направих. И този, дето ме записа тогава, дойде и ми се накара. И аз го питам, добре, какво да направя? И той каза ми, поръчай си продукти за 200 паунда. Аз тогава 200 паунда не бях виждал на куп въобще. Аз работих за 30 паунда на месец, като млад лекар. И какво, поисках от татко на заем, той имаше някакви спестявания там. Даде ми едни пари, купихме паунди, поръчахме продукти и те дойдоха. И като дойдоха вече, бях изправен пред свършен факт. Аз трябва да върна на баща ми парите и трябва тия продукти по някакъв начин да ги предложа на някого. И седнах, започнах да ги уча, започнах да обяснявам на хората. Всичките, които си взеха, бяха супер доволни. Там едни деца, които много боледуваха, спряха да боледуват. И останалото е история. Тоест, аз започнах, дето се вика, рискувайки заплатата си за 6 месеца напред. Никой не го иска това сега в Aquasource. Нали, не е необходимо да се купуват много продукти. Тогава фирмата беше някъде далече в Англия. Нали, и всичко беше, не се знаеше точно как става. Докато сега ние предлагаме такива хубави условия. Нали. Първо, фирмата е много добре утвърдена в България. Хората се така хвалят, че те като чуят в банката, че са с Aquasource директори и че си имат оттам, като им покажат за една година назад доходите и без никакъв проблем получават кредити. Това е, нали, другия въпрос, че за какво ще ги ползват, обаче ето това е един голям плюс. Моята дъщеря, например, тя сега, понеже студентка и е по майчинство, и никак не е лесно да си вземе кредит, за да си направи там каквото и трябва нещо. Освен това, фирмата вече започва да развива международен бизнес и това означава, че всеки от нас може още утре да се свърже със своите роднини, приятели, близки, нали, познати, които са в чужбина в Европейския съюз, да ги покани в Aquasource, да си направи организация в чужбина и да получава пари въз основа на резултатите на тези организации. Тоест, ние с Aquasource, докато се развивахме повече на местна почва, пак имаше големи възможности, но сега от тук нататък възможностите са по 100 от това, което е в момента. Защото
Едно е да имаш пазар от 5-6 милиона души в една страна, а друго е да имаш пазар от не знам колко. Те са със сигурност, може би са 7-800 милиона в Европейския съюз и в Великобритания. И освен това, до тогава, вероятно, фирмата ще отиде и в други държави. Тоест, представете си, не знам, може би знаете за Amway, които са се занимавали с мрежов маркетинг. Това е една от първите компании по мрежов маркетинг, може би дори първата. В момента тя е световен гигант с многомилиарди обороти. И си представете се едно, че ние сега сме тези, които едно време са започнали с Amway и на които сега децата им и внуците им са осигурени за поколения напред, защото те са изградили въпросната организация, която вече през поколенията се предава насам. Също в България има такива случаи. Ето аз имах един приятел, той почина, той беше много възрастен, Бранко. Неговата съпруга също почина, а пък нейната сестра в момента, която е на 60 и няколко години, тя наследи от тях техния бизнес и всеки месец си добавя към заплатата и към пенсията по една солидна сума от 1000-1500 лева. Това никак не е малко. Представете ли си един пенсионер, който само за себе си трябва да се грижи, да си има пенсийка и към пенсийката допълнително 1500 лева? Съвсем друго е нивото тогава. Съвсем друг е стандарта. Може да си позволиш неща. И така нататък, и така нататък. Но нека да не съм само аз, който говоря. Искам да помоля Юлия Тодорова, която е наш директор в Кикбил. Юлия, кажи, моля ти се накратко на хората, какво беше Аквасорс, как се повлияхте в тези продукти и децата, и така нататък. Имаш ли микрофон? Ами да, чувате ли ме? Чуваме, идеално. Малко да се извиня, защото замествам колеги в училище и ми е паднал гласа. Да, нормално. Все се случва да ги замествам, все боледуват. На мен историята в Aquasource ми е така доста вълнуваща. Аз се запознах първо с Нели, след това с тебе, докторе. Много се вълнувам сега в момента, защото знам, че ме слушат много хора и може би те ще се припознаят в моята история. Аз страдах от жестоко главоболие и почти всеки ден пиех беналгини и различни болко успокояващи. Работата ми е много тежка, защото съм учител, а пък един такъв всеотдаен човек като мен, защото аз твърда, че съм всеотдаен учител и много се вълнувам, когато си преподавам професията. Много ме болеше главата и съвсем случайно с Нели се запознахме в едно заведение, ходехме да си вземем едни продукти, но това са подробности. Тя ми даде клетъчна енергия. Ето това нещо. В момент. Клетъчна енергия, коензим. На прах. Ето това нещо ми спаси главата. Не знам, тогава се почувствах толкова щастлива, че спря да ме боли за 10 минути главата и казвам, това е магия. След което лека по лека се запознах с зелената енергия. Много работя, защото сутрин съм в училище, след обяд съм в частна школа. Ако не е тази зелена енергия, значи аз по стълбите се качвам по-бързо от децата. И те казват, ама госпожо, откъде е тази енергия, бе? Викам, милички, има много още неща да знаете, не знаете за мене. След което коластрата. Без коластра аз не смея да оставам вкъщи. Малкият ми син правеше постоянно пристъпи, докторе, ти знаеш какво чудо беше. Всека седмица почти детето беше на Вентолин. Благодарение на коластрата, зелената енергия, антиоксидант, който сега в момента съм го изпила, съжалявам, не мога да си го покажа, ама много си го обичам. Задължително това, което, докторе, много ти благодаря. Благодарение на тебе детето ми вече не прави пристъпи. Нали, комбинацията от това, което ние го лекувахме и с хомеопатия, нали? Но добавя нали, хомеопатичен детокс на Вентолин, кортикостероиди, един куп неща, но това, което аз казвам на моите приятели. Да те прекъсна леко, един куп неща, които ти нямаше да ги знаеш, ако не беше започнал да си общуваш с нашата мрежа. Точно така. И които за 95% от кюстендилците са все едно, че им говориш на чужд език, обаче вършат работа.
Обаче аз съм упорита, продължавам да повтарям, продължавам да си говоря, нали, един учител много говори, много повтаря. Аз съм сигурна, че, защото на много от моите колеги аз повлиях положително и те сега виждат резултатите. Обаче това за мен не е достатъчно. Аз искам все повече млади хора да се обръщат към Аквасорс, защото хора, които, нали, те първо ще имат деца. Първо те да подготвят себе си за този бъдещ живот. Първо те трябва да се изчистят. Много съм слушала какво говориш, докторе. Специално за младите хора, специално за това как трябва да се И за грижат децата. и за децата, защото те ще бъдат дом, нали, майката, като, нали, дом на това бъдещо дете. Тя ще го износи, тя трябва да бъде здрава, за да износи един здрав плод. Задължително тя трябва да взима, нали, супер храните, още по време на бременността. И след... Много ме е яд, че тези продукти аз не съм ги знаела по-рано. Аз ги знам от 3 години. И всека сутрин моя ден започва с задължително с чаша топла вода, задължително с лъжица мед, задължително с моята афа, моята коластра, моята зелена енергия. След което като закуся... Не са ли ти скъпи? Скъпи! О! Аз правя някаква калкулация. Първо, аз не пуша. Аз от време на време си пивам чаша винца, ма вечер така като си седна, нали, на вечерка. Но аз не пуша. Когато някой ми каже, обяснявам, като някой ми каже, че няма пари да си купи една клетъчна енергия, а постоянно пуши и си купува някакви неща от рода на оки, моки, не знам си какво, аз полудявам. Давам му, буквално на сила му слагам под езика това нещо и след 10 минути търчи и вика: ти какво ми даде? Да, ти си такава, ти си много с хъс човек. Не мога да търпа някой да го боли. А научи ли нещо, откакто си в Аквасорс? Много неща. Имам чувството, че съм една книга, която трябва някой да отвори да я прочете. Толкова много неща научих. Толкова съм благодарна на Аквасорс. Благодарна съм на тебе. Благодарна съм на Ели Хорозова. Благодарна съм на Юлиана Данаилова. Благодарна съм на моята Нели. Обожавам я. Благодарение на Нели, защото тя беше първият човек, който ми показа продуктите. И тя беше човека, който... Всъщност, вие двамата ме заведохте на семинар на Аквасорс. Това ми беше една такава сбъдната мечта, защото аз много обичам да общувам, обичам да пътувам, обичам да се срещам с различни хора, да споделям от техния опит. И няма да спра да казвам на майките и на децата да взимат зелена енергия. Това не знам какво трябва да се случи, за да спра да го правя. Доста емоционално се изказвам, не знам, аз съм си такава емоционална. Забравих за куркумата. Може ли само да кажа за куркумата? Давай. Аз ходя на танци. Доста си натоварих кръка заради един спектакъл, който бяхме на един спектакъл в театъра. Кръка ми се беше подол десния, долу в глезена. Значи куркумата направи чудеса. Ударно по 5-6 куркумички, остеофорте, коластричката, клетъчната енергия, антиоксидантчето и пей сърце. Значи аз ще си позволя така да резюмирам това, което каза. Благодарение на продуктите ти си по-спокойна, защото всички си подобрили здравето по свой начин. Да. И благодарение на това, че си попаднала в нашата среда, също така си стигнала и до хомеопатията, и до хомеодетокс терапията, която е помогнала на детето ти. И благодарение на това, че вече си в Аквасорс, така да се каже, не си фалирал, да си тръгнала даже малко напред, така финансово погледнато. Да, чувствам се добре, чувствам се спокойна, мога да си позволя почивка, мога да си позволя пътуване. Осигурила съм си още от сега Коледата. Да, тоест едно допълване към другите ти доходи, които са тук. Тук е момента да обясниме на всички хора, защото, нали, хората са... Аз се опитвам да гледам в микрофона. Ако не гледам, ме сръчвайте да гледам, нали, защото да може така да си общуваме по-добре. Има два вида доходи. Едните доходи са, когато ходим на работа и за това нещо получаваме заплата. Или ето даже аз сега тук ходя при една жена да ми прави масажи
И казвам, не дай си Боже да стане така, че да те заболят ръцете или нещо друго, да не можеш да правиш масажи. И тя казва, ми ще умра от глад. И тези доходи са на принципа, ти работиш, те ти дават някакви пари за времето, което си отделил и от другия месец почваш от начало. Месец за месец, ден за ден и така. И даже ако си работила 30 години и след това решиш да не работиш известно време, никой няма да ти плати една стотинка. Другият тип доходи са доходите, които веднъж правиш нещо, след което то ти плаща цял живот. Или ти плаща по-дълго време, да кажем. Нали, ето аз имам, например, давам пример с моя първи съмишленик, сътрудник, колега, моята първа директорка, това беше доктор Вилма Михайлова. Не беше, тя си е и сега, нали? Ние с нея се запознахме 95-та година. И когато аз си казах за Aquasource, тя каза ми, добре, ще опитам. И след това стана така, че тя сравнително доста бързо си направи една много добра организация. И от тази организация в момента и тя, и аз получаваме така наречените остатъчни доходи. Какво значи остатъчни? Нали, не е нещо, което е остатъци и никой не ги иска, нали, да не помислите. Остатъчни доходи са такива, които остават с тебе, независимо дали работиш или не. Тоест, всеки човек с Aquasource може да си направи такива доходи и те даже могат да бъдат пасивни. Давам ви такъв пример. Ето, тук е Мария Хаджиева. Ще помоля и нея да каже няколко думи. Благодаря на Юлето. Но с Мария Хаджиева сме се запознали също преди повече от 25 години. Там аз помагах каквото можех с хомеопатия на нейното семейство и също така от време на време съм ходил да изнасям там лекции и така нататък. Но тя всъщност е към групата на брат ми, оттам към групата на Руси и Станимира, нали, към групата на Руси, после на Станимира и след това е тя. Тоест, тя е някъде по-дълбоко в мрежата и реално аз не съм правил кой знае колко, за да може нали, да се развива нейния бизнес, освен така, дето общи такива лекции, каквото съм и давал съвети, ние сме си добри приятели и познати. Но това не пречи, нали, макар и малък процент, може би по 5 по 10 лева на месец или там както се падне, или 20. В продължение на тия години, като ги умножите по месеците, нали, и по годините, се получава една солидна сума, която това вече се нарича пасивен доход. Тоест, когато вие направите своя организация и в тая организация хората започнат да правят техни организации, с които вие нямате кой знае какво взимане-даване. Тук не я давам за пример, не за друго, защото сме приятели. Нали? Но аз има хора в моята организация, които дори не ги познавам. И въпреки това всеки месец получавам някаква малка сума. И това аз съм един най-обикновен човек. Аз не съм завършил бизнес, нали, нямам икономическо образование, нямам финансово образование. Аз съм си доктор, нали, аз разбирам от хомеопатия, не разбирам от пари толкова. Но въпреки това стана така, че се получи това нещо. И това се е получило, този пасивен доход се е получил не защото, нали, някой много иска аз да получавам пари, защото наистина нашите продукти много помагат на хората. И хората, като разберат това нещо, започват да ги ползват. Мария, може ли да кажеш няколко думи как при тебе се развиха нещата? То е интересно, нали? Ти си пенсионерка в момента и ти малко с по-голям стаж от мене. Тук ли си? Добър вечер. С удоволствие, доктор Найденов. Спомняте ли си, изминаха 25 години от онази наша първа среща с вас в Асеновград, в малката заличка на културния дом. Да, спомням си, ама не големи подробно. Ти беше тогава млада и красива. Това си го спомням. Тогава, когато чух за какво говорите, аз бях попивателна. Аз ви слушах в захлас и точно в този момент взех решение и още същия ден се включих в Aquasource. Ето, това е сериозен човек. Браво на тебе. Изключително съм ви благодарна, защото ето днес вече съм пенсионерка, иначе щях да си живея само на пенсията ми. Знаем, че в България пенсиите не са чак толкова големи, макар че Aquasource ми помогна и за това да имам малко по-добра пенсия от моите колеги, които останаха да работят в завода.
Една година след като се включих в Aquasource, ме съкратиха от работа. Как така ти помогна? Какво точно се случи? Да, разкажи, извинявай. Да, ти си. Значи, когато се включих в Aquasource, при мен не беше през Зора, както нали, при много хора се случва така. Когато се включих в Aquasource, аз се включих, както разбирате, през вдъхновението. Хареса ти идеята? Точно в този момент харесаха ми продуктите. Хареса ми от това, че идват от много чисто място, от тая чиста девствена природа. Точно в този момент аз си търсих допълнителен доход, защото така не ми стигаха парите от работата, която работех. Но в Aquasource се включих, защото се влюбих в продуктите. Дори не бях разбрала, че това е един сериозен бизнес. Нямаше как веднага това нещо да го разбера. Те най-напред много ми помогнаха в... И каква си по професия, да кажеш на хората? Завършила съм техникум по електротехника и работих в технологичен отдел, в завод. Тоест не си лекар, не си хомеопат, не си специалист. Не съм, но знаете ли... А това пречило ли ти е в Aquasource? Кое? Че не си лекар. Да ми е пречило? Не, никак. Аз още някакси от много по-млада, от дете, когато чуех за някакъв илач природен, който е помогнал на някого, аз се записвах, за да мога да помогна, когато стане нужда. И за това казвам, че с Aquasource аз намерих своето призвание. По-късно, нали така, винаги казвам. Спомняте ли си, когато моят съпруг получи инсулт, тежък, масивен стволов инсулт? Аз тогава веднага звънях на вас и вие ми дадохте и ме свързахте с Маргарита от Варна и ми казахте, че на 35-я ден нейния баща, пиейки нашите продукти, баща, който е получил инсулт, на 35-я ден след инсулта е бил на лозето. И мен това много дълбоко ме впечатли и продуктите точно в този момент много помогнаха на моя съпруг да се възстанови по-бързичко, дори не се наложи да се трудоустроява и 12 години след това работи на тежък товарен камион. И това е едно истинско чудо, но ние нямаме право да го казваме това нещо. Нали, обръщам внимание. Но може да кажем, че продуктите, които си му давала, са били много полезни за неговия мозък. Ето така. Да, точно така. Разбира се, аз съм благодарна и на медицината. Иначе той си е взимал лекарства, медицината е цялата работа. Така е, нали, ние нямаме нищо общо. Нали? Само, че нашите продукти са полезни за мозъка. Да, те са храна за мозъчните клетки. За това сме помогнали. И въобще внуците си отгледах с тези продукти. Какъв спор сме имали в началото с децата. Спомням си една херпангина. Аз не бях чувала за такова нещо. Но погледнах гърлото на детенцето. То беше цялото, все едно в Сирии. На върха, така с едно бяло топче. Лекарката беше изписала Зенат за 10 дни антибиотик. И тогава включихме хомеопатия плюс нашите продукти и за 2 дни всичко от гърлото се изчисти. Само на 2 местенца бяха останали такива топчета. И жената, която ми даде хомеопатичните, тя с едно фенерче гледаше гърлото и каза да приемаме продуктите, докато гърлото стане розово. И наистина, че се развива. И след това профилактично и така. И оттам насетне винаги продуктите... как се развиваше твоята кариера в Aquasource? Ти си сега вече директор с 3 звезди. Така, една доста стабилна и доходна позиция. Как стигна до тук? Как стигнах до тук? С хъс, с любов, с действие, с постоянство, с отдаденост. Тогава, като те уволниха, като те съкратиха, какво точно беше случая? Когато ме съкратиха, какво да кажа, хората плачиха, припадаха. Защо? Защото са нямали нищо друго. Аз вече бях директор в Aquasource и това ми даде кураж, даде ми спокойствие. И
просто се амбицирах още повече, с лут ентусиазъм, както обичам да казвам, и с така много убеденост, като слушах всички срещи, лекции. Вие тогава бяхте постоянно в Асеновград, така много често, айде да ни кажа постоянно. В Асеновград, Пловдив. Да. И аз не съм изпуснала нито една среща. Винаги бях на срещите, винаги. И това ми е дало тая увереност, споделянето на всички колеги. А по-късно се пристраших така да каня и лекари в екипа си. И благодаря на Бог, че срещнах толкова прогресивни лекари, като доктор Мечкарова, доктор Чакарова. Имам 5 педиатри в екипа си. Това е, реално ти си направила доста за българското здравеопазване, защото покрай тези колеги има много деца, които са се така възползвали от продуктите на Аквасорс. Тоест, виждате, ние сме един общ организъм, където няма значение кой какъв е по професия, всеки един може да допринесе. А ти сега като пенсионер, като се занимаваш с Аквасорс, това какво е? Товари ли те, пречи ли ти, тежи ли ти или обратното помага ти по някакъв начин? Какво ще кажеш по въпроса? Как да ми пречи? Аз дори си забравям, че съм пенсионер. Аз съм си дейна, работя си, няма бизнес дама, да, така е. Дама без възраст. Така. Няма друг тук в блока, който като мен тък му се е прибрал, хоп, пак излиза. Аз съм много честичко така на срещи или да занеса тук продукти, да се видя с хора. Въобще денят ми минава прекрасно. Чувстваш се полезна, общуваш си с млади хора, има какво да им дадеш, има какво да научиш, такива неща. Кое най-много цениш в своята дейност с Аквасорс? Кое най-много? Ами това, че съм полезна, това, че помагам. И винаги живееш чувството, че аз давам от себе си. И давам от сърце. Защото има такива хора, които на твоята възраст вече те са се превърнали в едни баби, особено както ти, понеже ти загуби мъжа си вече, той почина в мир и светлина на праха му. И това за един друг тип човек би било повод да се затвори и да почне само да чака и той да си отиде. Докато аз, понеже, за съжаление, не мога да ви покажа татко, защото той почина преди 2 години, но той живя 87 години почти. Той беше главен инженер на един уранов рудник и целият му стаж беше под земята, започнал е от прост работник, минал е през абсолютно всякакви отрови и неща. И първото нещо, което се случи с него, когато почна да взима зелена енергия, ми каза след 2 седмици, че се чувства по-добре, че може да гледа телевизия вечерно време, че не се запахтява като се качва по стълбите, има повече сили и така нататък. И след това той, вместо като другите пенсионери да седят и да гледат само в една точка, до последния си ден беше активен човек. И интересното е, че той след това остави неговия номер, неговия бизнес, сега е наследен от моя син, който му носи и 3 имена. И реално вече 2 години след като той ни напусна, към доходите на семейството на сина ми се добавят още една така немалка сума от това, което на времето е правил неговия дядо. Тоест, реално баща ми прилича на Елвис Пресли, ама в по-малък мащаб, който продължава да печели пари дори след смъртта си. Което това е за мен е темата да оставиш нещо на децата си. За мен това е много важно. Аз имам 4 деца и от една страна искам те да нямат изобщо нужда от мен и да се оправят сами, както се и случва вече. Трите почнаха да растат вече, т.е. пораснаха някои от тях, други в момента. Но от друга страна пък е много хубава идеята да си мислиш, че си оставил нещо, което и след тебе ще го има. Добре, много ти благодаря, Мария. Сега ние имаме тук една съвсем нова директорка, която се казва Гергана. Не знам дали имаш микрофон, Гергана. Гергана Каменова. Тук ли си? Да, тук съм. Да. Здравейте. Здрасти. Ти стана директор, мисля, този месец. И как беше? Да. Какво означава за тебе това нещо? Аз се опитам да те намеря, за да те извада на екрана. Ами,
Аз от много години имам регистрация към Aquasource. Ползвам продуктите от много години. Минах по трудния начин през Имаше, развитието на чакай да децата. питам, имаше камера да пуснеш камера? Ако не, Имам, проблема. но Пробвай да я пуснеш, за да те видим все пак. да. Ето Зодия Лъв с силни везни, красива, хубава жена, такава интелигентна, умна. И така. И минах по трудния начин през болестите на децата. А, Ако си спомняте, първо беше дъщеря ми с астмата, сина ми с алергиите. Тя беше диспансеризирана с рецептурна книжка и всичко останало беше на лекарства, които като прочетох какви са страничните ефекти, да, те унищожават мускулите и една случайна среща в детската градина ме срещна с вас, при което 3 месеца по-късно вече нямаше астма, нямаше алергии, въобще всичко вече беше и до ден днешен си задавам въпроса какво ли щеше да е състоянието на моите деца, ако не бях се срещнала с вас с Aquasource. Но благодарение на това в момента имам вече тинейджър и отраснало дете, здрави, без проблеми. Всички вкъщи пием водорасли. Основните са ни коластра зелена, есенциални масни, съпруга ми заради сърцето, коензим, антиоксидант. Въобще цялата гама. Какво ми даде това, че съм директор? Аз все още не мога да го асимилирам, ако трябва да съм честна. Това трябва малко време. Говори с Да, всичките директори, те ще ти помогнат, тези, които скоро са. Цвети се опитва да ми помогне, но просто човек сам трябва да го осъзнае и да го асимилира. Малко ми е страшно като за начало. Знам, че тепърва всичко предстои и най-трудното предстои. Иначе дава ми какво, може би една свобода тепърва, повече знания. Всъщност това, което постоянно повтарям, че откакто се срещнах с Aquasource и с вас, мирогледа ми се промени. Аз самата може би се промених. Вие извадихте от мен неща, които не подозирах, че притежавам като качества. И не знам, вървиме напред и нагоре. Това е. Така. Гергана прави неща, Да. които аз не мога да ги правя. Значи аз мога да, като ме пуснат някъде, да оставя след себе си така малко по-разхвърлено, отколкото като съм дошъл. А тя има тая способност, където и да отиде да прави около себе си чистота, хармония, красота. И понеже тя, нали, знаете, че аз съм астролог. И тя беше много силно свързана с татко ми. И аз, понеже той беше все пак малко самотен, нали, а същевременно той е Зодия Везни, не обича да бъде сам. И понеже вкъщи сега някой трябваше нещо да помага там, да се почисти, да се изготви нещо, такива неща. И аз си предложих тогава да отиде да се пробва как ще бъде с него. Като си знаех много добре, че те, понеже са с много хубава синастия, нали, много добре са двамата, ще се сдушат много бързо. И после точно така се случи. Нали? И аз съм и много благодарен, понеже години наред тя така се грижеше за татко с много неща, за което ето пък той пък за нея се грижеше по друг начин. Нали? Приказвали сте си доста с него, предполагам. Как беше? О, да. Той беше много водеща роля изигра, така да го кажа, в моя живот. Много, много близък го чувствах и просто имахме една невероятна връзка с него. Благодаря и аз за което. Помогнал ли ти е по някакъв начин нещо? Да знам, да повярваш в себе си или какво точно? Не знам, аз тогава не ви се бърках, защото той не искаше. Нали? Аз даже веднъж, като дойдох там и вие си бяхте седнали да си пиете кафето и той ме изгледа с един поглед, айде махай си, аз идвам тук друга работа в момента. Много сме говорили с него на всякакви теми. С него можеше да се говори съвсем спокойно. Възхищавах му се начения хумор, който притежава. Много ми беше странен в началото, но напътствал ме много, да, в интерес на истината. Помагаше ми, опитваше се психически да ми въздейства и действително успя и много съжалявам, че не успя Видих.
Да види, да е сега с нас, за да види моите постижения. Сигурно ще се радва много. Убедена съм в това. Сега, когато човек стане директор в Aquasource, и особено както Гергана го е направила това, нали, с цената на доста така и усилия, и учене, и време и така нататък, това е една много голяма психологическа стъпка, която е към това да повярваш в себе си в живота. За мен това е, аз въпреки на моменти си казвам, едно време, дето джапах в Буховската река, нали, и ходех само по едни анцузи и въобще не съм си представил, че ще дойде деня, в който благодарение на това, че съм се захванал с този вид дейност, ще ме знаят и в чужбина и няма да мога. Ето, преди време давам пример, отиваме, има едно село Скрибул, там една баба Юлия, която лее куршум и там има един камък, през който се провира човек. И вечерта си търся някъде да преспа, нали? Идва една жена, една Силвето, и при нея трябваше да преспа. И тя ме поглежда и ми се усмихва и казва: аз ви познавам, вие сте доктор Найденов. Викам: как така? Вие сте в Aquasource, ето тук колата ви е в Aquasource, от Aquasource, нали, аз тогава бях с Тойотата. И тук, между другото, съм спечелил 4 коли с Aquasource. И така, без никакво усилие и с много голям кеф ги карам, и които вече не ги карам, съм ги дал на децата да ги карат и така нататък. И тя каза: моята дъщеря е в Англия на работа и тя е в Aquasource и, нали, тя ми е говорила и така. И същата вечер по скайпа тя се свърза с дъщеря си. Аз си бях подарила една моя книга "Здраве без лекарства". И вика: ако знаеш кой ми е на гости, кой? Доктор Найденов. Ау, мамо, как ги правиш тия работи? Нали? Тук сега аз не знам да се хваля или да се оплаквам, защото, но вече, понеже съм вече на прилична възраст, нали, не правя глупости от тук нататък. И по-скоро се хваля, защото, нали, така приятно е да отидеш някъде и да те заговори някой, както се е случвало на бензиностанции, на гумаджийници и така нататък. И това за мен нямаше да бъде факт, ако не се бях ако не бях казал да на тази възможност. Аз по принцип, които не ме познавате, нали, може би ви се струва странно това, но аз мога да седна във влака от София за Бургас и да не обеля една дума по целия път. Ще си седа, ще си гледам телефона, ще си чета нещо и така. Аз съм такъв малко интровертен, малко затворен, малко отнесен, защото непрекъснато някакви идеи са ми в главата. А сега изведнъж се оказах в основата на една мрежа от може би 30-40 и повече хиляди души, която вече не е само в България. И това се отрази на моето самочувствие. Аз в Aquasource разбрах, че мога да си поставям цели и да ги постигам. И ето сега, точно ключовия момент е, през който в момента Гергана преминава, и затова всичките да и така стиснеме палци, да и ръкопляскаме и да я поздравиме, защото това е, виждате ли, вече в нейната физиономия има нещо. Нали? Тя вече не е обикновен дистрибутор, така да се каже. Тя вече е директор в Aquasource. И това е едно ново ниво, което за нея доказва, че тя е човек, който може да си постави цел и тази цел да я постигне. И след като я е постигнала вече, оттам нататък следващата цел и следващата и следващата. Това е много важно за самочувствието на всеки човек. Защото иначе ние сме, нали, понякога в живота на времето на мене ми казаха: докторе, като си толкова умен, къде са ти парите? Нали, аз тогава работех за по 30 паунда на месец, с нощните дежурства още толкова, и общо взето нямаше пари за нищо. Аз имах 2 деца тогава. Всичките пари, които изкарвах, отиваха само за храна. Живеехме при мама и тата, защото нямахме възможност да си наемем апартамент, и сме били в 3 стаи, сме били 7 човека от 4 поколения. Моя дядо, мама и тата, аз и жената и 2 ми деца. Смятайте, бройте, както и да го погледнете, това е бетер циганската махала. И добре, че аз бях повечето време на работа, нали? А пък дядо, като една мушица, той си седеше в кухнята, той беше вече на 90 години и кусор. И всичко това нещо, през което съм минал, то е било свързано и с така, питал съм се защо така. Аз тогава бях
доктор в един от така по-заможните райони, там посолства, посланици, не знам си какво си. Знаете, в София около хотел Плиска. И като ходих по дежурствата, и като се качвах, и като гледах какви обзавеждания, какви големи апартаменти, какви работи и неща, и си казвах, ти, аз, дето съм учил толкова години, за какво съм го правил, като ето сега аз даже нямам къде да си подслона семейство. И всичко това нещо се промени като с магическа пръчица, когато се захванах с моя бизнес с мрежов маркетинг. Да знаете, мрежовия маркетинг е страхотна възможност за всеки един човек. Особено за такива, които чувстват, че в тях имат нещо повече, обаче до сега по някаква причина не са могли да го покажат това нещо. Ето аз бях вече доктор пред специалност с стаж, с всичко, нали, в такива хора като мене в западния свят, те работят за по 10 000 евро сега. Аз тук буквално си броях стотинките и нямах 5 пари да се усмихна. И затова за мен истинското чудо в Aquasource не беше с здравето, защото аз като лекар веднага оцених продуктите. Истинското чудо беше, че аз мога, без да имам никакъв опит с бизнес и така нататък, да започна полека-лека да върва напред в живота и финансово. И това нещо не е никак за подценяване. И да знаете, че нали, който ви казва обратното, той най-вероятно или се заблуждава, или се прави на интерес. Нали, в съвременния свят е от голямо значение за цялостния, за холистичния вид успех, човек да може и да не си брои стотинките. И на мен това нещо ми го даде тази възможност и затова с чисто сърце ви го препоръчвам, вярвам, че и на другите. Нали. Ето тук имам една приятелка, която тя е пак в Aquasource, тя не получава кой знае какви чекове, от порядъка на до 100 лева. Обаче казва, това на мен ми е да си плата тока, да си плата телефона, да си купа сладолет на детето и така нататък. И тя може много повече и аз вярвам, че и тя като Гергана с времето ще покаже това, което може. Но Гергана заслужава специални поздравления за нейното постоянство, за нейната упоритост, за това, че не се е отказала, за това, че независимо, че не е вярвала кой знае колко в себе си, все пак си е вярвала достатъчно, за да може да продължи по пътя. И от тук нататък те първа ще се чуе за тебе и аз ти пожелавам това да бъде само първата стъпка, нали, по пътя ти към върха в Aquasource. Много благодаря. И в твоя живот. Благодаря. Аз смятам, че човек трябва да озрее първо психически за едно нещо, за да постигне каквото и да било. Трябва да се настрои на тая вълна, просто всичко тръгва от главата първо. Така е, всичко е. Знаете ли, това е като все едно, че те засаждате в една хубава почва и ти, ако имаш вътре в себе си нещо, това нещо започва да се проявява постепенно и така. Сега не знам моята Анелия дали е тук, тя беше обаче може би сега точно взима детето. Защото... Само на стадиона да взема Ени. Тук ли си, Мило? Айде кажи за тебе какво се случва в Aquasource при тебе сега. Аз съм на стадиона сега, нека да взема Ени и ако... Добре, айде след 5 минути тогава, вземи го. Да взема само Емануил и ако все още има срещата, ще се включа, само да взема детето. Добре. Сега искам да помоля още един директор, видях, че е тук, това е Емо Алексов. Емо, кажи, моля те за тебе, какво представлява Aquasource въобще, как се развиваш, какво мислиш по въпроса? Ти си също много интересен човек, който е компютърен специалист с голямо семейство, с доста деца. За тебе това е и вид семейен бизнес. Можеш ли да споделиш нещо, моля? Чуваме ли се? Чуваш ли ме? Да не би да е напуснал той. Ето го тук е му. Ехо. Ето аз като мют. Той може би нещо в момента точно не може. Да видим.
Да, Добра ето, вечер и от мен. Извинявам се за да. забавянето. Нищо, моля. Малко технически моменти. Благодаря, Петър, за възможността. А, за мен е изключително голямо удоволствие, че съм в този прекрасен екип на Aquasource, защото преди повече от 18 години се запознах с продуктите и за мен беше много голяма полза от това, че можа да си подобря здравето, което беше доста разклатено. И след като видях колко са ефективни продуктите и колко хубави възможности имаме да помагаме на хората около нас, видях, че това, което е видяно в нашия личен опит, че работи, си заслужава да се споделя. И това всъщност беше причината вече толкова години да споделям с хората около мен. Повече от 15 години целенасочено споделям с приятелите и познатите си. И мога да кажа, че определено продуктите работят, а пък бизнеса дава възможността хем да правим добро на хората около нас, хем да развиваме нещо, което си заслужава в дългосрочен план, както каза ти, бизнес, който може да се унаследи и да е полезен не само на нашето семейство, а и на хората, до които сме се докоснали. А ти започна с Aquasource не защото искаше да печелиш пари, а защото имаше здравословни някакви нужди. Така ли беше или как? Или Да, още беше от много самото интересно, начало си имал защото преди? да, мой много близък приятел ми сподели, че е видял ефекта на продуктите и ми каза, емо, ти имаш проблеми, защо не опиташ? И аз му се доверих, защото е много така близък на мен човек, с който семействата ни сме приятели, имам му доверие, че това, което казва, всъщност е така и че няма да ми предложи нещо, което не е стойностно и нещо смислено. И всъщност така започнах и изобщо не съм си представил, че ще споделям за Aquasource с хората около мен. Това дойде така, може би 2-3 години по-късно, когато решавайки моите си предизвикателства, виждайки колко са ценни продуктите, всъщност осъзнах, че това добро да споделяш с хората такова полезно и натурално решение не бива да се държи на скрито, трябва да се сподели. И всъщност бизнеса, може би и така колегите споделиха, това е да помагаме на хората около нас с знанията и с опита си, които имаме, да ги напътстваме, да им даваме решение, което работи и ако им хареса идеята, те също да предадат нататък, тъй като ние сме като във филма "Предай нататък", добрината я предаваме, това, което сме получили, на хората около нас, които са готови да я приемат. Реално погледнато това нещо може с удоволствие го правя вече толкова години и не виждам причина да спирам, защото ме изпълва с много благодарност и с много удовлетворение. Аз все още работя работата, която така съм учил за нея. Аз съм компютърен специалист, нищо общо с здравето, може би повечето от вас ще си кажат, но всъщност така, инженерният ми подход към нещата, да видя как и защо работят и защо се случват по този начин, ми помогна да се убедя, че това, което имаме в Aquasource е изключително стойностно. И че има много наука и много знания вложени в продуктите. Това, което са избрали Aquasource като начин за споделяне на бизнес възможността, че от уста на уста, от приятел на приятел, с доверие, с внимание, с грижа, е нещо, което е много различно от другия начин на поддържане на здравето, това е медицината. И тук има много личен подход, много приятелство, много взаимопомощ, много екипна работа, което мен лично много ме така вдъхновява и ми помага да се променям самия аз, тъй като в началото ми беше трудно да споделям, притеснявах се какво си мислят хората за мен, но всъщност с времето осъзнах, че не е важно как ние се чувстваме, а какво даваме. И всъщност истината, как можем да бъдем успешни в живота, е да даваме повече. И в Aquasource всъщност имаме да даваме в много посоки. И в посока здраве, и в посока по-добро финансово положение, и в посока личностно израстване, което също е една от колоните, които имаме като основа на бизнеса. Явно сега се сещам всъщност за нещо, че във всеки един от нас, освен неговата професионална такава подготовка, която е в случая, нали, Емо е с човек, така да се каже, търсена професия, перспективна професия, но има и нещо друго, което нещо друго така е като един вид, като че ли малко нещо ти липсва, за да се кефиш ли, да знам, за да се чувстваш пълноценен ли. Ето аз
винаги съм, още от едно време обичах да правя такива лекции. Тогава беше здравна просвета. Нали? Ходех, нямаше ме 2-3 часа и накрая ми плащаха 2 лева за това. И може да си представите жена ми колко ми се радваше, нали, в кавички, защото аз реално, поради това, че обичах да обяснявам на хората разни работи, реално за 2 лева той въобще не си заслужава, нали, един хляб да си купиш с тях или 2 хляба. И така явно, че нещо е имало вътре в мене, което не ми е достигало. И затова аз не случайно избрах точно такъв вид мрежов маркетинг. Аз не се виждам в някакъв друг такъв, който, както има сега, примерно неща, дето се предлагат вебсайтове, предлагат се пари, какво ли не се предлага, нали, включително периодни препарати и други такива неща. Но аз не мога. Някакси за мен е темата за здравето, темата за здравната култура, за профилактиката, за помагането на хората на тема здраве е много важна. Ето сега как става и с Емо, нали, който от една страна е компютърен специалист, а от друга страна пък е директор в Aquasource. Какво ти даде това, Емо? Ти защо така точно с този вид мрежов маркетинг се захвана? Ами, това, което осъзнавам с годините е, че работата ми като компютърен специалист наистина е много доходоносна, но това, което ми липсва е удовлетворението на първо място, че правя нещо полезно за света около мен. То е полезно това, което правим, но мен лично не ме удовлетворява на такова голямо ниво, както това, което правим за здравето на хората. И другото, което ми липсва е свободата. Свободата да разполагам с времето си, да се грижа за семейството си, да прекарваме време с тях, където и когато пожелаем, което мрежовия маркетинг ни го дава, тъй като в този тип бизнес имаме възможността да работим откъдето пожелаем, когато пожелаем и колкото пожелаем, в зависимост от целите си. И нямаме работно време, нямаме принуда да работим с някой конкретно човек. Ние сами може да си избираме екипа и хората, които ни помагат. И съответно, наистина имаме така решенията, основните в наши ръце. И аз лично изключително много съм влюбен в този тип бизнес, защото наистина ми дава възможност хем да раста, хем да постигам резултати, хем да уча хората, които им харесва идеята да се включат и да развиват свой собствен бизнес, да предам това, което зная, това, което умея и да им помогна те да си променят живота, в посоката, в която те искат. И това може да се обедини от наистина думата удовлетворение, последвана от една много приятна свобода, която пожелавам на всеки, който иска да постигне така, възможността да взима решенията в живота си, които са добри за него, за близките му хора, без това да влияе върху финансовите му резултати. Тук специално искам да ви дам разликата между мен и между брат ми. Брат ми също е в Aquasource, той също е на такава висока позиция и също се радва се на сравнително добри доходи, така доста по-добри от на много други хора. Но каква е разликата между нас? Аз, понеже не спрях да си практикувам професията и понеже моята професия е все пак лекар, нали? И затова ето и сега преди лекцията на една наша директорка майка и дойде да се консултира с мене. Много хубаво лекарство измислих. Надявам се, че ще бъде много полезно за нея. Хомеопатично. И реално аз не съм се радвал на свобода през живота си. Защото моята свобода, да, финансова свобода, да. Да, ако кажа, мога да... Ето, например, тази година реших да си посрещна рождения ден на Тенерифе. Не за друга, защото там по хороскоп щеше да ми бъде възможно най-доброто нещо, нали? И понеже Хем е сравнително не толкова далече, пък то се оказа, че минахме и през Рим за по-кратко, защото там пък един полет ни се отмени и останахме в Рим за няколко дената. Видях там още сума си неща в града. И моята почивка в Тенерифе се състоеше в това. Сутрин, докато моите още спът, нали, Анели и Яни, аз преглеждам пациенти по интернет. И за разлика от брат ми, който сега той си живее на една вила на село, работи си много така по телефона и по интернет и общо взето, когато иска ходи на риби, на риба, каквото иска, това прави. Нали. Имам една друга приятелка Валя, която пък тя пък е доцент в висше учебно заведение. Сега
вече мисля, че е професор и, или става професор във всеки един момент. И тя така носи 2 дини под една мишница, както и Емо, нали, който с неговата професия никога няма да остане гладен. Но да, ако аз бях по-друг тип човек, щях да махна с ръка и да кажа край с всичко друго. Нали? Не ме интересува, който иска да се лекува. Аз вече достатъчно съм дал. И щях още преди 10 години да се пенсионирам и да не се занимавам с нищо, което не е свързано с моето лично удоволствие. Но просто той е въпрос на характер. Нали? Има такива хора като мене, като Емо, които носят по 2 дни под една мишница. И на мене професията ми дава един вид удовлетворение и тя ми е по-скоро карма. Нещо, което, нали, аз не мога как учил съм толкова години, знам толкова неща и изведнъж да кажа да ги зачеркна. Нали? Няма как да стане това нещо. Не съм такъв човек. Аз съм социално отговорна личност, както и Емо. И затова на такива по-специалисти, които се занимават с Aquasource, темата за свободата по отношение на времето я има, нали? В смисъл, ето, ако искам сега, аз знам какво мога да направя. Качвам се от тук на влака до Букурещ. От Букурещ се качвам на самолета за Тенерифе и се връщам някъде, може би юни месец. И там ще си стоя, там ще си работя, мога да си развивам Aquasource, мога да си приглеждам хора и като тук и така нататък. Нали? Ама как да го направя, като детето е на училище? Аз не мога да се отделя от него. Навивам ги сега да не бъде ученика, да го учим от къщи, нали? Ама те още не са готови за това нещо. А иначе е прекрасно нещо. Нали? И така да се каже, всеки си носи кръста. Ако вие се занимавате с професия, която не можете да оставите, добре. Нали? Ще си работите Aquasource допълнително, както съм аз. И може да постигнете много големи резултати. Или ето както е Емо, нали? Ако той каже само с Aquasource се занимавам, вероятно неговия бизнес много по-бързо ще почне да се развива. Обаче, нали, въпросът е кой ще бъде този компютърен специалист, който ще поправя на хората нещата. Ето Анелия идва. Мило, изключи си телефона и ела направо тук да се включиш с летящ старт. Така че ето виждате най-различни случаи. Нали? Брат ми, той също е голям специалист. Той е инженер по разработка на полезни изкопаеми и то по един много специален начин, геотехнологичен. И той на времето, като работеше, даваше своят беше годишния си план за 1 месец или за 2 месеца или нещо такова. Той беше много голям специалист, рационализатор, нали, много разбираш. Обаче после цялата тая индустрия беше закрита. Бих казал за негов късмет, защото той се захвана с Aquasource и сега всичкото останало време му е само него. По същия начин и Мария, по същия начин и Цвети. Нали? Имаме такива директори, които също така и Анелия. Али? Да? Айде, Милуела, че напредва времето. Тук обяснявам каква е разликата между мене като доктор и между тебе като свободна жена. Елай тук седи на моето место. Не, тук ще седна до тебе. Добре, айде. Тук... Да. Така. Ето тук моите домашни любимци се прибраха. Чакай само така. Ето, здравейте! Да. За тебе какво е Aquasource, кажи? Много неща. Най-важното сбъдната мечта. Ние ела да видят хората сбъдната мечта. Нарече на Емануил. Ето, моята сбъдната мечта. Защо Емануил? Защото аз като започнах в Aquasource, като всички хора първо си подобрих здравето, а после имах мечта да си имам още едно детенце, защото имах голям син. Тяхната разлика е 26 години между първия ми син и Емануил. И като много хора, които сега живеят в България, имат проблеми, не се случва. Даже има хора, които правят разни процедури и пак не се случва. Аз познавам няколко жени, които вече са приключили с много инвитро процедури и не са успяли да си имат детенци и така остават си без дечица. И аз на 44 се здобих с това съкровище. И то без никакви процедури. Да. Само аз си направих процедура.
И мога да кажа, че го отгледах пак така благодарение на Аквасор, защото той вървеше голям, здрав. Мина си през някакви леки там състояния. Първото боледуване му беше на годинка, преодоляхме го с хомеопатия и с Аквасорс. После така на втората, на третата година си боледуваше. До 4 години общо взето си имаше стандартните неща. Хреми, истинки, нали, сополи, тук там е някой друг обрив. Но без лекарство. И да, всичко се преодоляваше с хомеопатия и с Аквасорс. Основно Пепи така няма много време. Нали, знаете, има една приказка: обощара ходи бос. Та Пепи няма много време да ни лекува нас. Ние си се оправяме предимно с Аквасорс, ако нещо много запънат нещата, ама не се е случвало така. И до 4-та година си боледуваше така стандартно, лекичко, бързо му минаваше. После имаше 2-3-4 години въобще не боледуваше. Аз това просто започна да боледува за часове. Сега, ако е болен и казва: мамо, аз нещо кашлям и няма да хода на училище. И аз казвам: добре, обаждам се на учителката, че няма да ходи. Той до обяд вече е готов, няма кашлица, няма нищо. И казва: ще си хода на уроци. И аз обаждам и казвам: Емануил ще дойде на уроци. Хората казват: ама как така, нали е болен? Викам: той се оправи. А те са минали буквално няколко часа. Той си е гледан по книга, така да се каже. По тези книги за хомеопатия, за природни лечения. Той така е гледан и така си развиха нещата. Просто започна да боледува за по няколко часа. Това лято вече той на 10 години и направи сериозно боледуване, което беше, че 5 дена имаше много висока температура. Но толкова висока, че обикновено той дига висока температура за няколко часа, температурата спада и той вече е добре, излиза и си продължава по ежедневните задължения. А тая година, това лято, 5 дни, някаква температура страшно висока. Аз понеже нали, ние в Аквасорс казваме и учиме хората да не се сваля температура, и аз след като така се прави, и аз го правя дословно това нещо. 40-40 няма да пипам. Но детето взе да бълнува през нощта, даже започна викам на бебе, това дете започна да говори на някакви непознати езици. И викам: чакай сега да купа един термометър. Купих термометър, премерих я. Наистина много висока температура. Това се случи във вторник. В събота вече изби едната сливица гной, температурата спадна и в понеделник той беше платен да отиде на скаутски лагер. В съботата му спадна температурата след 4-5 дена висока температура и аз му казах: ако искаш да отидеш на скаутски лагер, трябва да почнеш да ядеш, защото с висока температура той не се беше хранил много. Неделята се нахрани, понеделника каза: мамо, аз съм готов да отида на скаутски лагер. Отиде, седя си една седмица на лагера, каза: аз съм ходил на всички походи. Първия поход ми беше малко по-труден, нямах много сили, обаче на следващия ден си вървях с хората и с скаутите, с децата, няма никакъв проблем. Помогнало ми е да си сбъдна мечтата, да съм здрава, да мога да си отгледам детето на моите години, да го гледам без никаква химия и така. А иначе какво друго ти е помогнало? Ти сега вече си директор с 3 звезди, спечелила си кола от Аквасорс. Въобще как си се развила в това отношение? Аз се развивах до няколко години, докато Емануил така беше на 6-7 години и някак си се развивах, вървяха нещата. Не съм се отказвала, защото нямаше... Основно си се насладила на едно майчинство. Да, спокойно беше, плюс майчинството, имах си доходи, плюс майчинството от Аквасорс. Не съм се притеснявала колко ще е майчинството, как ще изкарам. Даже тогава си спестих едни средства, с които си купих една земя тук в Кюстендил. До към 5-та-6-та година на Емануил нещата се случваха плавно. Следях си директор с 1 звезда, после с 2 звезди директор до 6-та година. Т.е. до преди 3 години, така някъде. Вече Емануил като порасна и почна да бъде по-самостоятелен, аз реших, че е време така да наблегна на Аквасорс. И за последните 2 или 3 години направих още 3 директори, се добих. Така, те са Злати, Юлето и Верчето.
И те са тук от две директорки в Кюстендил и нещата потръгнаха. Просто аз си мисля, че всичко е въпрос на това човек да попадне на своите хора. Като си попадне на своите хора и нещата почват да се случват. И това, което, нали, всички знаеме, постоянство. Защото в живота има и спадове, има и хубави моменти, но човек, когато не се отказва, спадовете си минават, трудните моменти си минават. И ако човек не се е отказал, идват и хубавите моменти, нещата се развиват и така живота е една поредица от трудности, от хубави моменти. Но човек, ако не се откаже, нещата се случват рано или късно. Той си привлича своите хора, попада си на своите хора и нещата са прекрасни. Тази година, март месец, спечелих колата, благодарение на моите нови 3 директори, екипа, нали, който сме, и за което аз съм им много благодарна за подкрепата, за това, че са толкова сериозни и отговорни. И много е хубаво. Преди това Пепи ми беше взела една кола подобна Соната, но да си спечелиш своя собствена е съвсем друго усещането. То е усещане, че можеш да направиш нещата, че ги правиш както трябва и удовлетворението е невероятно. В смисъл, нали, човек може да има хубава кола, може да има и втора и трета, обаче когато му подарят кола като реплика и като жест за това, което е постигнал и е направил, е много хубаво. Усещането е невероятно. За което много благодаря на Аквасорс, че ни дава такава възможност и на хората, които са с мене и които са се доверили на мене, че са ме избрали. Един вид, това, което може би Анелия не ви каза, е, че тя така с много голямо постоянство си работи с хората. Всяка седмица си правят срещи, така лекции, постоянно е в контакт с тях по телефона и по всякакви други видове. Нали? И тя много се разви като човек, доби самочувствие в много отношения, помага си тя си има там едни нейни си неща, нали, които са отделни от мене и тя там доста вече почва да ги подобрява. Някой път, ако дойдете на гости, ще видите за какво става дума. И тя е малко като брат ми, нали, харесва и много селския живот и там има една селска къща, в която доста подобрения успя да направи с Аквасорс. И най-важното е, че при нас, нали, като решим да ходим някъде, ние не се съобразяваме на кой ще му пречи да ходи на работа или няма да ходи на работа. Единственото, което се съобразяваме е, че Ени в момента все пак е ученик. И като ученик трябва да се съобразяваме с неговото свободно време. Ама аз се надявам, че в един момент може да го прехвърлим и на домашно такова образование и тогава вече съвсем ще сме свободни. Това е нещо, което, нали, знаете, има така наречените номади съвременни, нали, които това са хора, които работят от където искат. Като стане студено, качват се на самолета, отиват в Тайланд или на някое друго топло място, където може спокойно да си живее живота и оттам си вършат работата. И това е нещо, което за повечето хора в България звучи като някакъв вид фантасмагория, нали? Някаква илюзия, мечта и така нататък. Но аз ви казвам, че това е напълно реално. Може да се направи. И особено за такива хора, които все още децата им не ходят на училище. Аз така бих казал, нали, хващат се с тази работа, за 1-2 години си достигат едно ниво, което може да се издържат навсякъде по света, след което си бият към шика и където им видят очите. Нашата работа се върши и през интернет, не е задължително непременно винаги с лични срещи. Нали, може да се отиде някъде например, аз лично много харесвам Испания, харесвам Южна Италия, харесвам Малта, нали, Кипър и така нататък. Има места, където е топло и където същевременно може да се развива Аквасорс. Или пък другия вариант е отиваш някъде, където ето, например, една наша директорка днеска се връща от Южна Африка. А Южна Африка в момента там е лятото, нали? Така че тази свобода, за която ви говори Емил, тя не е илюзия. Аз съм я
преживял, изпитал съм я, ходил съм насам и там. Аз съм нетипичен пример в мрежовия маркетинг, защото съм просто високо специализиран лекар, нали, който на него все пак са разчитали много деца. Сега вече като пенсионер по-малко, но пак, нали, имам си задачи, които са покрай моята медицинска кариера. Но има хора, които се занимават изключително и само с мрежов маркетинг и те просто където искат, там си ходят. Свободата е пълна. Така, благодаря ви. Аз мисля, че горе-долу се получи едно прилично нещо. Аз ще се опитвам да режа и да кроя, защото тук искам специални поздравления за Емо, защото Емо той успя да хване тона, който е правилния. Нали? Хем каза, че са му помогнали за здравето, хем не почна тук с диагнози и с страшни, нали, лекарства и неща. Така че може би някои неща ще отпаднат, защото, нали, ние трябва да се съобразяваме с това, което Aquasource очаква от нас. Нали? А именно да няма такива твърдения, че сме си излекували страшни болести и така нататък с помощта на продуктите и някои други ограничения. Но все пак се събра един материал, който вярвам, че ще бъде много полезен и ще можете всичките да се възползвате от него. И ще го сложим в интернет. Само ще помоля тези, които участваха, нали, да си дадат линковете към техните страници, за да ги сложа отдолу. Така че да имат някаква полза от това нещо. Добре. Благодаря ви за това, че бяхте с нас. Вярвам, че сте придобили някаква представа, някаква реална представа. Искам да обобща с няколко думи. За мен е това, че съм лидер в Aquasource е свързано само изключително с плюсове. Аз съм доволен, че благодарение на моята работа живота ми така беше полезен на хиляди, на десетки хиляди, вярвам скоро и на стотици хиляди хора. Защото се получава това умножаване, което по никакъв друг начин не може. Аз като преглеждам един пациент, съм полезен само на него. А като си развивам мрежата с Aquasource, съм полезен на все повече хора. И дори когато един ден мене няма да ме има, аз пак ще съм полезен на хиляди хора. Благодарение на това, че, нали, те ще се възползват от тези знания, от тези продукти, от тези възможности, които все пак аз като един пионер съм ги направил. Но да кажем един най-обикновен, нали, начинаещ дистрибутор, който няма особено голяма вяра в себе си, какво ще му кажа? В Aquasource намираш такава среда, в която среда можеш да се развиеш и най-доброто от себе си да го проявиш. Намираш хора, които са готови да ти помогнат. Единственото е да имаш желание и да си готов да се научиш на няколко прости неща. И да проявиш едно такова постоянство, да не се отказваш да вървиш напред. Ето, нали, типичният пример с Гергана, която макар и след доста години вече е директор, от тук нататък тя може да се развива колкото иска напред. Директора е основното ниво в Aquasource, което хем е свързано с някакви по-значителни доходи, които така не можеше така да се откажеш от тях просто. Хем е свързано с вече достатъчно умения, за да можеш по-нататък да развиваш бизнеса. За много хора Aquasource е предимно здраве. Не бъдете като тях. Значи аз на никого няма да казвам с какво да се занимава в този живот, но ако искате, ако ви харесва темата за здравето и ако ви харесва темата да помагате на хората, не се спирайте само като консуматори на продуктите. Защото може да изпълните живота си с смисъл, с удовлетворение, с така приятни емоции, с хора, с приятели и по този начин да бъдете и най-важното от това е и свободата, нали? Защото наистина в Aquasource, в мрежовия маркетинг по-точно, нали, ние разполагаме с тази свобода. Друг е въпросът, че свобода без пари, тя за какво ти е? Нали? Примерно, ето аз като един пенсионер сега съм свободен, ама с моята пенсия съм свободен, независим съм, в смисъл, че нищо не зависи от мен. И някак си Aquasource го виждам като едно място за по-точно нашата мрежа,
като едно място, където човек да може да покаже най-доброто от себе си, да расте толкова колкото иска и колкото може, и на всяка една стъпка да намира подкрепата, която му е необходима. И се обръщам към тези дистрибутори, които не сте много активни. Вие си знаете кои сте тук, нали? Искам да ви предизвикам. Вие можете повече, отколкото до сега сте показали, че можете. Ако не можете сами, можете с наша помощ. Обърнете се към вашия директор. Кажете, искам да направя нещо повече от моя живот. Покажи ми как да стана директор. И вашия директор е за това, нали? Той вече е директор, той знае за него, това е като съвсем проста работа. Ще ви кажа, най-лесната работа на света. Ето, правиме първо това, после онова, после това. От тебе се иска това и това. Тоест, на всяка стъпка има към кого да се обърнете, има кой да ви помогне. Стига да желаете. И тук, знаете ли, за мен това е пак е въпрос на характер, защото понякога човек е горделив. Той предпочита да си блъска главата самичък, да измисля топлата вода, да открива Америка на картата и да се чуди как се правят определени неща. Обаче ще ви кажа, че е съвсем различно, като отидеш при някой, който е майстор и като той ти покаже. Аз не винаги съм имал възможността да отида лично, но много обичам да чета. И много от нещата, които съм ги научил благодарение на книгите. И вече има достатъчно книги и тук, нали. Ако вие сте по-горделиви и не искате да се учите от тези, които вече са го направили, просто прочетете необходимите книги. Но най-добре е обърнете се към своя директор. Той ще ви помогне да тръгнете напред в живота. Това е. Благодаря ви за вниманието. Пожелавам приятна вечер на всички. Чао!